Здравейте, приятели! Днес ще приготвим корабийки с сладко или мармалад. Тук имаме 125 грама меко масло. Добавяме едно яйце, половин чаша олио, значи 100 мл е олиото. Чашата в рецептата е от 200 мл и разбиваме. Готово! От тук нататък миксера не ни трябва. Сега добавяме една чаша пудра захар, една чаша царевично нишесте, пакетче ванилия, бъркаме леко и почваме да добавяме брашното. Заедно с брашното добавяме и една кафена лъжица бакпулвер. И месим. Тестото ни е готово. При мен пое точно 3 чаши брашно. Вие добавяйте внимателно. Сега правим топчета малко по-големи от орех. Леко сплескваме и редим в тава, покрита с хартия за печене. Първо топче и после леко сплескваме. По този начин. Оформихме корабийките, сега правим вдълбнатинка в средата. Готово. Печем в предварително загрята на 170 градуса фурна. След 20 минути корабийките ни изглеждат по този начин. Сега в дълбнатинките слагаме мармалад или някакво сладко. Сложихме сладкото. Сега включваме фурната на 150 градуса и печем още около 3-4 минути. След 4 минути корабийките ни са готови. Сладкото е хванало лека коричка. Сега ги оставяме да изстинат и след това ще ги украсим. За украсата ни трябва малко шоколад, разтопен на водна баня. И смлян шамфъстък. Готово. Корабийките ни са готови.
Сладък ден от мен!